Снимки на чакали в морската градина на Бургас се заляха социалните мрежи през последните седмици. Животните са забелязвани както в тъмната, така и в светлата част на денонощието. Живеещите в близост до парка разказват, че чуват воя им всяка вечер. На какво се дължи навлизането на чакалите в морския град? Има ли опасност за хората? Ще разберем сега от Цеца Алексова и нейните събеседници. Цеци, здравей! Здравей, Лори, намираме се в морската градина на Бургас, както и ти анонсира. Вече в продължение на 3-4 седмици в социалните мрежи се разпространяват и снимки, и видеоклипове с случайно заснети чакали. Предлагам да видим един от тях и след това ще продължа разговора с моя събеседник. Така, видях чакал в морската. Чакал в морската. Падна ли ме? Ето го! Ето го! Вълк ли? Вълк ли това, бе? Абе! Къде си, бе? Чакал в морската! Къде си, бе? Къде си, бе? Невен Каравасилев, председател на ловното сдружение Лебед в Бургас, е до мен. Господин Каравасилев, вие не само сте ловец, но вие сам казвате, че от известно време чувате всяка вечер чакалите. От колко време? От около 40-50 дни. Всяка вечер в близост до резерватата на Съско езеро, в морската градина, там където е конната база, където е парк-хотела. Всяка вечер, между 10:30 и 11 без нещо, се чува характерния вой, с който двойката или тройката се събира, за да ловува, и после в много ранните сутрешни часове. Колко животни според вас са това? Това, което чух и продължавам да чувам в момента, мисля, че са 2, максимум до 3 животни, тъй като чакала е моногамно животно и живее на двойки. В момента е период на размножаване. Много е вероятно да има и останало животно от предно кучило, което е с тях, за да им помага в последствие при отглеждане на потомството. Необичайно ли е да се засичат животни в морската градина на Бургас и можем ли да кажем, че това крие някаква опасност за хората, които се разхождаме? От повече от 5 години в морската градина се засичат ловни видове. Лично аз съм виждал и лисица, и заек, и фазан. За зеленоглавите патици и въобще за всички водоплаващи не говоря, тъй като това е едно от местата, където ще зимуват основно в Бургас. Чакала е отдавна в резерватът Атанасовско езеро. До преди 5 години регулярно, поведнъж в годината, влизахме групово с разрешение на Министерството на околната среда и водите, но в последствие самите ние се отказахме поради трудния начин на ловуване вътре в самия резерват. Изключително трудно е поради наличието на камъши, на диги, на вода. Кучетата не могат да работят вътре и самите чакали моментално усещат и изчезват. Така че отдавна не сме го правили. Опасни ли са за нас хората и за животните, които се разхождат в морската градина? Чакала ловува нощем. Основно не напада човек, не може да бъде опасен по никакъв начин нито за гражданите на града, нито за тяхните питомници. Единствената опасност е от пренасянето на всички болести, които са по семейство кучета, тъй като той е от семейство кучета. Как си обяснявате този преход от Атанасовското езеро към урбанизираната част на морската градина на Бургас? Вие в предварителния разговор казахте, че вероятно и по кварталите ще ги видим. По кварталите ги има отдавна. Като в това число и Медеродник, в покрайните на Медеродник, в Черно море, в Рудник, в Долно езеро от доста време, вече години. Има ги. Ами маршоят, санитар, в търсене на храна и в празната в момента зимно време морска градина, намира храна. Оставена от човека, забравена, оставена нарочно за храна на котки и кучета. Това е причината.
С настъпването на пролета на летния сезон, когато морската градина става по-обитаема от хора, да очакваме ли, че те сами ще се оттеглят? Категорично, той не обича да бъде обезпокояван и с засилването на пролета и лятото и присъствието на много хора в морската градина, той ще се изтегли в резервата отново. Важно е да кажем, че вчера потърсихме за коментари община Бургас. Казаха, че нямат отношение към дивите животни и не могат за това да дадат своя позиция, каква трябва да бъде реакцията на общината. Господин Каравасилев, кой от тук насетне може би трябва да се намеси в разрешаването на проблема с чакалите в морската градина? Какъв е полезният ход на държавата, на ловците? Ловците нямат полезен ход, тъй като в морската градина не може да бъде ловувано. Това е урбанизирана територия и първо е опасно, второ е безмислено. Това, което сме предлагали от години вече, което беше записано, когато се изработваше плана за управление на резерватът на Насоко езеро, беше да се назначи специален човек с съответното образование и познание, който целогодишно да регулира броя на този хищник в резервата, тъй като чакала е и основна заплаха за всички гнездещи видове там. Доколкото разбрахме от Министерството на околната среда и водите, той може да бъде ловуван само в периода от края на януари до края на февруари месец? Според закона за лове и опазване на дивеча, чакала се лова целогодишно от самостоятелни ловци, т.е. на индивидуален лов. Груповия лов може да бъде продължен при неизпълнение на плана за ползване до края на февруари извън горския фонд. Това казва закон. Благодаря ви, господин Каравасилев. Както разбрахте, отдавна с чакалите в урбанизираните територии няма опасност, но все пак нека да имаме едно на ум, когато се разхождаме в морската градина, не за друго, просто защото можем да се пооплашим. Благодарим ти, Цеци, за това включване. Очевидно в Бургас, в морската градина, периодично ще има и лов на чакали от това, което видяхме като видео и в социалните мрежи. Надявам се обаче все пак някой да вземе отношение и този някой всъщност е в фокуса на властта в момента, защото няма как всичко просто така да се случва и да срещаме чакали, когато отидем в Бургас или пък живеем в Бургас и се разхождаме в морската градина. Звучи, меко казано, така странно. Реклама сега, уважаеми зрители, и продължаваме напред с останалите ни теми. Останете с нас!